Ди гариби. Като като котки са. Я. Имаш ли дълбоко газиш поинтър? Ето го! И Аделин Ков на една. Не, чай да не снимам тук от това. Чакай, сега ще извада, стой! Дръж телефона! Ей, тук ще слезме и ще стъпва на това! Какво? Стой бе, стой бе! Не, стой, стой! Стой бе, стой бе! Стой бе, чакай бе! Човек, тази е, е тук слиза, че ти е кепчосна, аз така не може да се пробеща. Да? Аз мисля да мина от тази страна. Е, виж, тук не удря смета. Пред сервиза си ги опоска. Ще ги пробваме и там.
За къде? За къде казваш? Еделин го е ударила 2 часа по-късно, не знам дали е същата риба, ама сега ще видим. Може да е друга. Уха, хубавелка. Тя се кара 2-3 пъти ми удря. Да. Не, не е същата. Пернала се е на здраво място, ама не знам дали. Да, дай ще ти държа въйците. Аделин няма рискува, ще се пробва да я вдигне. Пусть се е закачила добре. Ще видим дали ще издържи тъкъмчето. То така ще издържи, да няма се откачи. Уха, рибата е доста добра. И се е закачила много добре. Пак надълбоко газащия поинтер. Страхотна рибка. Къде ти е метъра, бе, момче? 50-ка сега ще извадя. 50-ка. Къде ти е метъра? Това е друга риба, че. Това е 30. Друга, тя преди това ме удари една същата или друга. Да, но това е друга голяма, риба. Пак ме удари, се обърна. Това е съвсем друга риба. И стрит фишинга продължава, бейби! Стрит фишинг мания! Тя си взема от тия човечета с ръцете. 70-ка. 70-ка. Браво, Адио! Браво, Улюрсе! Страхотна рибка! Ама как казваш, ти не мога да удържа ръчека, е малко. Бати, куките безпощадни си служи. А, не бе, нямат откача, забие ли се това? Кой затваряш очите да не гледа? Ауч! Готово. Не, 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 от тук, дай аз ще я пръсна. Е, къде ще откриш? И ще я пусна от там, дръж. Готово. Мори го, момче, тя много е мори. Да. Защото викам без да изобро, няма как да е. Да я дигна без да се мята като луди. Колко големи риби има на този вир, бе, човек. Как ме пернало? Е, не бе, не бе. Само е там ме удари къде. Е, тук е. Да. Да. А, мъничо. Поред мен е правен за стрит фишинг. Майко мило. Нещо се дигне. Направо изскочи. Е, ама е тука на, е не, тука не на края. Не е там на края, там вътре. Фиша, човек! На фиш! Воу! Воу! Я дръж тия при вас. А, да се набуда. Човек, как взе на фиша? Мен ме удари там на баражата на фиша. Някаква много хубава. Да, много хубава. Я снимай. Да. Я дърх, че нямаме време да я вадим, ако искаш да тръгваме. Я дръж. Снимай клип.
Да, бе, да, бе. Какво решихме да се отказваме и сложих финиша с 4-5 грама глава и ме взе още по-чудовищно от предишни. Не, истина. За тая не знам дали я рискувам вече да е вала да ви я показвам. Та е огромна, чува. Та е огромна. Дай така или иначе съм се намазал, ще е деп. Тя хубаво се е захвърт. Чакай, аз трябва да се... Да, не знам. Да взем... Не, стой. Чай да я пробвам тук. Как, не мисля, че... Ама тя свиш се закачила яко, бе. Пробва я. Тя е пръч плешката. Топли си. От пети клас. И... Дига риби. Като... Оу, бебе! Като котки са! Пица монстър! Монстър траут! Монстър траут! И аз снимай с фиш. Снимка можеш ли да направиш? Вече не може. Вече не можеш. Нищо, аз ще го взема от това. Не, аз спрямам да снимам, да не знам дали се е снимал. Мушна се в кръсталац. Май падна долу. Не. Аре, я бега. Ще си ти на крак. 40. Ето го за теб. 40. Ето ти това да ти остана от фиш. Ебе, аз чисто нов фиш на 2 години майката ми. На 2 години. Пак ти е безопашчица. Той винаги е бил безопашка. Човек, как ковда. Аз ти кам на бърната. Зато нали го има на клип, бе. Има, да. То ще снима даже. Аре, я бега. Батко... Тая беше... Дали... И телефона ми май е паднал всичко вече. А не тук е, слава Бог. Щеше я вземеш 520 Pro. Повиро. Бам, ще му удари ми първи воблера нагоре. Да, тая дали оцеля? Оцеля. Поне падна така по шумата.